Казват, живота бил игра, изкуство, майсторлък. Аз пък мисля, че е влак. Люлеете монотонно, спира от време на време на някоя гара и пак се продължава по маршрута. И то без твое участие. Ти си само пътник, доброволно преседнал в безкрайните вагони, а съвсем друг е машиниста. И колкото и да се напъваш, да извисяваш гласец в защита на някакво собствено мнение за маршрут, спирки и скорост, няма кой да те чуе от грохота на колелата. Седиш си ти във вагончето, че си го и обзавеждаш, започваш да си го харесваш, защото е топло, уютно, безопасно и най-важното, от тебе нищо не зависи. Така си живееш безропотно, докато наближи сетният ти час и ти с облегчение се предаваш на съдбата, защото това е последната спирка на влака. Късметлиите се събуждат малко преди това. Оглеждат се с учудване, виждат, че си отиват, без да са живяли, и с последни усилия на волята си обещават да не правят същата грешка в следващия си живот. Никакви влакове, сигурности и щампи. Ще живеят, пък каквото ще да става. По-късметлите, като мене, се събуждат, докато все още има време, за да могат да падат, да стават, да ожулват колене, да изтриват сълзи и пак да продължават. Да се смеят безпричинно, така само защото са живи и чуват гласа си. И защото вече никой не може да им каже каква посока да поемат, нито с каква скорост да вървят. Защото изборът е техен и защото отговорността е тяхна. И най-важното, защото никой влак няма да заглушава повече техния глас. Трак, трака, так, трак, трака, так. Влака на живота ми върви и аз унесено поклащам тяло в такт с приспивната песен на колелата. Трак, така, так, трак, така, так. Раждам се. Детство, раста, бури, преживявам, улюлявам се. Юношество. Мятам се насам-натам, раста, пораствам и започвам голямата игра. Срещам любовта. Любовта ли? Женя се, трак, трака, так, раждам дете. Трак, трака, так, после още едно. Трак, така, так, те растат, учат, уличностяват се, а аз трак, трака, так, работя. Работа вкъщи. Работа вкъщи. От време на време по някой празник, проблясваща в далечината истинска действителност и пак трак, така, так, трак, така, так. Децата поемат своя път, оставяме сами с мъжа ми, работим и пак трак, трака, так. Замайващия ритъм на колелата. Пътуват едно след друго вагончетата и все така трак, трака, так. До сега. Събуждам се и установявам, че съм живяла ли? По стандарти, щампи, традиции в точно определени рамки. Малко съм замаяна, треперят ми краката, но съм щастлива. Целият свят е пред мен. Мога да взимам сама решение с ясното съзнание, че каквито и да са, те са си мои. Без щампи, стандарти, заплахи и съвети. Че било хубаво да си свободен. Не ми е ясно какво ме чака. Знам само, че имам бъдеще и че главно действащо лице в моя живот съм аз. Малко ме е страх, но го предпочитам хиляди пъти пред влака. Казват, че смелост е не да не изпитваш страх, а да продължиш въпреки него. Аз казвам последно и категорично с Богом на влака и продължавам напред. Once I was a boy who lost his